Добре дошли в ден 8. Силата да бъдеш себе си. Да бъдеш себе си. Звучи просто. Но понякога това е най-голямото предизвикателство. Да знаеш кои са твоите истински нужди, а не тези, които ти внушават от рекламите. Да вярваш в таланта си, дори когато никой друг не го вижда. Да заявиш своето «Аз съм», дори в свят, който очаква да бъдеш някой друг. И все пак, именно в този избор се ражда силата. Не онази сила, която крещи за внимание. Ей, вижте ме, аз съм гладен за вашата енергия. Имам нужда да ме обичате, да ме уважавате, да ме признавате за ценен. А онази сила, която излъчва, тиха, уверена, дълбока и трансформираща. Точно за тази сила разказва и един от участниците в програмата. В рамките на 6 седмици аз открих отговорите. Кои са моите таланти? Кои са моите ценности? Какво ме движи? Какво ме стопира? Кое ме вдъхновява? Те не ми дадаха готови решения. Даваха ми въпроси. А въпросите водеха до други въпроси. Докато стигнах до себе си. Сега вече знам. Мога да използвам това, което съм, за да се развивам, да давам, да живея с моята мисия. И най-важното, аз повярвах отново, че аз съм. И имам право да браня това твое съм. Няма по-голяма суперсила от това да бъдеш себе си. И да не се извиняваш за това. Ако усещаш, че си готов да си върнеш гласа, увереността, вътрешната си посока, това е твоят ден. Денят, в който заявяваш. Аз съм. И вече не се крия. Ако си забравил колко е силно да си просто себе си, време е да си го припомниш. Когато си готов, учителят се появява. И после намираш себе си. Ако си готов за това пътешествие, направи първата стъпка. Като ме последваш в това удивително приключение, където силата ти ще добие глас и плътност. Сподели в коментар дали си готов да върнеш силата си. Открий силата да бъдеш себе си. Скоро ще ти дам и първия жокер за това, коя може да е твоята суперсила. Очаквай подробности.